Здравейте, аз съм доктор Февзи Акан. Днес ще ви обясня 3 важни неща за ретината. Едното от тях е, че когато пред очите ни внезапно се появят летящи предмети, мухи или светлинни отражения, моля, не забравяйте, че това може да е причина за някакви промени в ретината, а това е важно и моля, свържете се с вашия офталмолог при първа възможност. Това е първият от тях. Второ, има системни заболявания, които нарушават функциите на ретината на нашия зрителен център. Най-важното от тях е диабетът, който постепенно започва да разрушава слоя на ретината на окото в рамките на 3 до 5 години след началото на диабета. Поради тази причина трябва непременно да отидете на офталмолог веднага след като ви бъде поставена диагноза диабет, а след това да си правите рутинен очен преглед за диабет на всеки 6 месеца или веднъж годишно на равни интервали. На трето място, терапия с стволови клетки се извършва при вродени генетични заболявания и при състояния, придобити по-късно, които силно увреждат зрението и в които жълтите точки са включени в тази група и при които зрението на пациентите е силно намалено. Това лечение с стволови клетки е ново лечение, което използваме, за да забавим намаляването на зрението и да стабилизираме съществуващото зрение, а понякога и да осигурим малко по-добър образ. Можете също така да се консултирате с вашия офталмолог относно това лечение. Пожелавам ви да сте здрави!